И здравейте, приятели, аз съм Венци. Видеото не свърша, докато не спечеля Squid Game играта. Това е Squid Game 2 и ще играем в Roblox, в Fortnite. Няма да играем, защото нямам. Не ще им да влизам. Не забравяйте да се абонирате, да прасите лайка, да ми пишете в коментарите. Дали искате още такива видеа? Squid Game сезон 3 излиза чак лятото. За жалост. На него също може да направим видео. Ако прасите лайка и напишете долу в коментарите хаштаг Squid Game 3. И гарантирано, когато излезе Squid Game, правя видео. Тъй, колко време? 40 секунди. Ако не знаете какво съм аз, Iron Party има миналия канал с 66 абоната и той с един. Абонирайте се и за този моя в момента, който качвам видеото, и за другия, който ще кача чак след 30 000 години. Да. Се питате защо не качвам? Защото нямам идеи. Значи, ще качвам видео на моя главен канал след един месец се качва. Не, 20 дни. Да, след 20 дни. Колко парички имам? Как нова клана? Да, съм профил. Ей, той ме е скопирал другия профил. Ей, брач. Ейдите с громните глави. My God, Daddy. Къде съм, бе? Така. Ето му. Аре, отваряйте! Що гледам тоя, бе? Гледам тоя. Rangers 222 826. Какъв е то умрел, бе? Се видях. Що спектейтвам него? Просто ще спринтирам. Съм Юсейн Болт. Дай. Аз водя. Жълта глава. Аз ти казах водя, бе, жълта глава. Green light, red light, 1, 2, 3. Добре, ще играем червена светлина и зелена светлина. Здрасти. Ще тия двамата. Букуци. Какъв е тоя? Аз трябва да се кръстя Гион Хун или как беше то главния? Мокума кончи пиня сумира. Казва Мокума кончи пия сумира и Red Light. Не трябваше да я убива. Пиня сумира. Аз съм много добър на тази игра, няма добра. Не мърдайте! Тя краща. Hold still! Don't move! Така. Една минутка. В куклата ще се кача. Squid Game. Имаше такова. По реалистичната игра. Сега ще видим. Куклата е много грозна. Ко си върчиш главата. Тук ще има и оценяване. То останаха само двама. Спирида. Ого, останаха те с двамата грозни.
Айде, имате 2 секунди. Той що не мърда, бе? А то се успя. Бе, как успя, бе? Те се набрахме цяло стадо овце. Всеки завърши, има няколко детнали. Я да видим. Нещо ще стане ли? Бъгна ли? Ехо. Значи по реалистичност на първата игра му давам 5-10, защото куклата е по-грозна. Не се затвориха отгоре, той беше обръчен. Как 46 долара, бе? Не толкова на ден ми дават. Скръмзи. Ето ми къде съм аз съм. Откъде има Кристиано Роналдо? Аз къде съм, бе? Имам 22 секунди да стигна. И какво става като не стигна? Детват има. My God, Daddy. Качваме. О, следващата игра я знам това. Да, но я мразя. Що е тука? Във Fortnite е по-лесна. Може и във Fortnite сезон 3 да правим. Вместо Roblox. Защо е тук трудно? Трябва да се избера отгоре. Ако не се избера... Не! Става. Става. Пам! Добре. Трябва да имам 4 пъти. Чай. Аз тук тичам. 4-ма. Къде? Колко има? 4-ма. Идвай ти! Добре. Колко сме? 4 от 4. Цяло стадо се набраха. Аз избрах отбор вече. Не ми дай, че сега съм първ. Добре. Ето точно съм 4. Моето момче Сигма Бой няма да се размини. Таки, ох. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Кой е пръв? Охо, аз съм. Добре. Успя. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Хо, не се вършате тая другата. А в тая много образа. Добре го. И това много добро. Бе! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Кога следващото? Тук трябва бързи реакции. One, two, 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 one, two. О, сега това, ако не го направи, ще го убия. Не, първо. Точно няма да го запомня. Аз не запомних. Колко дълго е, бе? Няма го запомня. О! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Юпи! Сега нека да направим умрелия паркур. Така, така. О, тая за свъртящите. Я мразя тая, тук съм дете на тая, на следващата игра. Защо? Защо ми го причинявате? Roblox! Защо ми го причинявате? Или Squid Game? И двете. Май, колко съм зле.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ах ти паркур мръсен. Стой бе! Така. Розово, така, зелено, лилаво, тъмно червено, синьо, оранжево, оранго. Панна съм тъп. Ако мина паркура, трябва да се абонирате. Добре. Така. Не трудно. За мен. Казах, ако мина! Фора. Ама се абонира. Тай кръща кръв. След кръща. Нищо. Да те мало. Аз си седа и ще чакам. Ще си седя и ще си чакам. Аз ще си седя и ще си чакам. Тридесет секунди. Колко секунди? Офсайд, другата игра. Кукуретон кодие, на кукуретон кодие, на Защо ми го причинявате? Защо звъннах номера? Защо звъннах на тъпия номер? Защо умра? Майко, че съм болен. Къде съм аз, грузник? Аз трябва да се променя аватара. Вау, $69! Майко, той по-високо от заплатата, той по-ниско от заплатата ми. По-ниско от заплатата. По-ниско от всички заплати. Да умра за $60. Ти лут ли си? Крилай. Кончи пиняшамида. Крилай. О, не, искам ли да ходя? Искам ли. В трава. Мразя. Ком. Напиши. В колко мразя. Рунда. Колко един.
Добре, close door. Оф! За ключите. Ох, Вайко, един плеер. Добре, че един плеер. Сега дай двама и ще чок ги взема. Три плеера. Не бутейте. Успях. Стойте тук. Добре. Последен рунд. Дай два плеера. Казах ти. Така. На последната секунда. На последната секунда. Сърцето ми се разтрепери. Yes! Yes, спечелих този тъп рунд. Следващата игра каква е? Майко, спечелих рунда. Ще колко малко сме. Колко много хора са елиминирани. Ще колко малко са останали. 36 долара. Максимум 100 долара ли? Колко? Максимум 142 долара. И може са един час. Да се игра. Така. Със следващата игра не знам. Защото аз съм играл, но обаче не съм стигал. Играх тая с въртележката, където се въртим. След това и умрях. Защо? Добре, тук е тая състезанието. Канната игра. Марбал. Тонков ларк. О, не, въжетата! Мама, чакай малко, те ги няма в сезон 2. Не, ние сме лесни. Дърпай. Добре, тази беше лесна. Гледаме там отгоре как падат и детват. Това ли беше? Добре, спечелихме. Ти беше бърз рунд. Марбал. 100% следващата игра е Марбал. Там стопищата. Която аз ще колко много хора ние останахме. Хора, ние сме 4. Хора, ние сме поне 5-6. Повече сме. Не знам колко пари ще ми дадете. Ще ми дадете 100 долара. 100 умрели. Ако не 200. О! Дай откъде, аз съм бил. Моята стратегия просто е така си, дай някакъв сезон да усмислява. Добро утро, мила моя скъпа. Ой, ти ми би толкова пъни си. Никола Тесла. Ой!
Ой, бака! Ой, бака! Откълсима, аз не събил. Укрепел. Аре, свършвай! Ще справим силка. Добре, колко души? Ние сме много малко. Посмотри светлините. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 души. Аре де, те светлини кога ще ги пуснете? Вичко, много хора се набраха тук. Но дедет. Следваща игра е Marble, най-гадната. Аз не съм добър на тази игра. Играх я миналия сезон, да кажем, миналата, по-миналата, много миналата година. И дори не спечеля. Дори един рунд не направих. Аз знам, че ще е трудно. Добре, имаме минута да се качим догоре. Да играем най-лесната игра. Никой не може да умре. Ако някой умре, явно е безмозъчен. Тая не е зле. Не е чак най-трудната. Тази е най-грозната и гадната, отвратителната. Крашаутва, всичко правиш. Тя е бърза, безмислена, глупава. Следващата игра не кажа, че е най-добре. Блясов, добре, прозорците. Аз съм най-отзаде. Аз си искам колко кура се набраха. Да will help to see колко иска. 400! Някой ако си го купе е добър, най-добре. Аз съм си го купил. Скачай ти. Скачай де! Ама скачай, ма! Не, всички ще умрем. Left. Хайде, ще умрем ли? Добре, то скочи. Видете сме всичките. Са много тъпи. Аз няма да скачам. Дет сме! Добре. Ако умрях. Хора, тук ще приключваме с нашето видео. А от мен, чао!